Здравейте, уважаеми зрители! Във вторник вечер вие сте с предаването Спорт в обектива. Ето и основните теми, които ще може да гледате в следващите минути. Тази вечер в предаването Спорт в обектива. Какви са шансовете да бъде изпълнено евентуално искане на ЦСК за чуж трефер на дербито с Лудогорец? Всички спорни съдийски решения в рубриката Грешка или не с Антон Генов. Ще остане ли Валери Божинов по или ще приеме ново предизвикателство? Втората част на ексклюзивното интервю с бившия играч на Ювентус и Манчестър Сити. Един от лидерите на националния отбор по баскетбол Павел Маринов за решителните матчове с Босна и Франция и липсата на голямата звезда Везенков. Тези и още теми в предаването в следващите 40 минути, уважаеми зрители на канал 3. Треньорът на Левски Славиша Стоянович и двама от неговите играчи Халитиян и Милош Цветкович няма да бъдат на линия за предстоящия мат срещу Дунав, след като дисциплинарната комисия на Българския футболен съюз ги наказа с лишаване от състезателни и съответно от треньорски права. За една среща. Николай Михайлов направи първа тренировка с Слевски, след като вчера подписа договор до края на сезона. Вратарият тренира наравно с новите си съотборници, но едва ли ще направи повторен дебют за сините през тази година. Звездата на ЦСК Кирил Десподов продължава да тренира на облегчен режим и не е сигурен за неделното гостуване на Славия. Според колегите от 24 часа, червените ще поискат чужд рефер за дербито срещу Лодогорец на 6 декември. Дали обаче това е възможно, ще говорим с Антон Генов в рубриката «Грешка или не». Както всеки вторник, уважаеми зрители, е време за рубриката Грешка или не с постоянния ни алекса... анализатор и събеседни, господин Антон Генов. Тони, добър вечер добре и добър вечер. Дошъл. добре дошъл. Добър вечер. Съдийската конвенция, която сме подписали, позволява ли да бъде използван чужд рефер на предстоящото дърби между ЦСК и Лодогорец при положение, че новината от днес се потвърди и ръководството на армейците поиска чуждестранен съдя да ръководи този матч на стадион Българска армия на 6 декември? Съдийската конвенцията, която е подписана от Българския футболен съюз и респективно Съдийската комисия, по принцип не позволява чуж рефер да се използва в първенствата в Европа. Правят се някои изключения, в нали? редки случаи, но не виждам каква е причината чух преди малко, че новината от днес, нали, че ръководството на ЦСК София иска чуш рефер. Не виждам каква е причината те да искат чуш седя. Това не може да стане толкова бързо. Не може от днес до утре те да поискат нали, чуш седя. Трябва да се уведоми през Българския футболен съюз, УЕФА и съответните федерации, които могат случайно да разрешат на свои седи, които трябва пък и да бъдат свободни. Те трябва да бъдат международни седи. Не може да се иска така съдя от която и да е страна или примерно те да не са международни, каква е гаранцията, че този съдя ще бъде на по-високо ниво и дори на нивото на нашите български съди и българските международни съди. Защото аз съм сигурен, че този мач ще бъде ръководен от наш международен съдя и смея да твърде, че представници до сега във всички кръгове, първенството, те доказаха, че са можещи съди и че могат да изкарат всеки един мач. Спомнете си мача, който беше в Разград между Лудогорец и ЦСКА премина при много добро съдейство. Никой не си спомня дори за някаква минимална грешка. Или поне аз не си спомням. Мисля, че и спорта, общественост, ако го разгледаме и сега от съдейско този матч, ще видим, че той си премина при абсолютно нормални условия. Не виждам каква е причината отново ръководството на ССК да иска чуш съдя. За мен е неоснователно и ако Българския футболен съюз а, позволи да се върне тази стара и порочна практика, която беше използвана през онези години, когато и аз бях ръководищ съдия и, и тогава за мен не беше правилна, просто много други отбори ще започнат да искат чужди съдии и това ще доведе до една лавина от съответно отново връщане на недоверието в нашето съдийство. Не е добро за нито една страна. Уважаеми зрители, започваме преглед на ситуациите от изминалия 16-ти кръг на първа професионална лига. Именно с матча между Лудогорец и Локомотив Пловдив, според мнението на мнозина, там е имало най-много спорни съдийски решения. Започваме а, с една ситуация. В 18-та минута на срещата домакините поискат дуспа. От а, рефера на двобоя Волен Чинков. Има ли основания, обаче той да отсъди такава според Антон Генов? За това, това бутане с ръце на да. козни емоции. Това, което виждам в момента на екраните е, че за мен главният съдия правилно, първо е на много близко разстояние, правилно е преценил ситуацията и е разчел. За мен тук няма пълно основание да се отсъди наказателно удар и ще ви кажа защо. Първо, за мен се между емоции и нападателя на локомотив Плодив не е толкова драстично и голямо, нали? Колкото, което да позволи да се оцели наказателно да Второ, топката е ничия. Виждате, че нападателят на локомотив играе с глава, но тя остава в ничия пространство, т.е. между двамата състезатели. И трето, аз мисля, че нападателя на локомотив малко артистично, т.е. с по-голям заряд, така, вижте как пада, артистично падайки, което също така помага на главния съдя да прецени, че нарушението не е толкова голямо и сблъсъка между двамата, т.е. Ръцете на Моци, и тръгвайки да търси позиция за топката, да, нали, не са толкова... Нарушението не е такова, че да може да се оцели наказателния удар. Преди малко, между другото, гледахме матч от Чемпионска лига, което домакините от ССК Москва, за такова подобно положение, също не беше оцелен наказателен удар от холандски седя в Шампионска лига. Срещу Виктория в 29-та да. минута. Така че аз мисля, че главният съдия е абсолютно прав тук и не може за това леко, леко бутане от страна МОЦИ да се оцени наказателно удар. Продължаваме с още една претенция на домакините от локомотив а, Пловдив за дуспа в тяхна полза в 82-та минут. Си синьо виждаме колко футболисти на домакините вдигат ръце, но Волен Чинков отново остава безмълвен. А, това, което виждам в тази ситуация, първо разстоянието между нападател на локомотив и защитника на Лодогорец е доста голямо. Защитникът на Лудогорец, вижте как се обръща с цялото си тяло и се стреми а, с тялото си да предпази топката да не стигне до наказателното поле. Ръката му е плътно до него. Да, да, топката удря ръката, но топката удря ръката. Ръката не я е търси тази топка. Тук нямаме Нямаме умишлена игра с ръка, както, както, искам, както обичаме да казваме и както едно от условията да се даде наказателен удар е ръката първо да не е до тялото и второ да се играе умишлено с нея в наказателното поле. Аз ще кажа само, днес четах едно интервю на вашия бивш колега Танасо Озунов, който е, разбира се, тясно свързан с локомотив Пловдив пред колегите от Дари Крадио. Той казва, че заради някой отсъждания на реферите на мачовето на Локомотив Пловдив се чуди дали някога въобще е бил съдия За игра с ръка в наказателното поле може би визира тази ситуация и някои ситуации в предишни мачове на Локомотив Пловдив. Най-вероятно да, визира и може би и тази ситуация да визира, но моето мнение е тук, че трябва да станем зад главния съдия, За това, защото за мен тук няма пълно основание да си оцени наказателен удар. Защитника не се стреми да играе с топката, с ръката и да спира топката. Той се стреми с своето тяло прибрана ръка до тялото, да играе. Това е моето виждане, това е моето мнение и, и това се потвърждава и на екрана, което се вижда. Позицията на главния съдия е изключително добра и трябва да станем зад него. Той е един от нашите млади международни съди и е, когато грешат, ние им показваме грешките. В този случай, аз мисля, че в двата случая той е прав за тези решения. 43-та минута. Опасна голова атака на Лодогорец се спряна заради засада. А имаше ли такава? Сега ще чуем и а, компетентното мнение на Антон Генов. Още тук, трябва да кажем, флагат е вдигнат. Марселини обележи дали ще ще да вкара гол е друг въпрос. Значи, ако има някъде основание за засада, е тук в това подаване, в момента, което е. Тъй като след това Марселини не е в засада 100%. Но дори и тук, сега, което виждам на екрана, е, че няма никаква засада. 50-ти номер или може да се лъжа, защитник на локомотив покрива със сигурност този, който е в центъра. Ето го, вижте този, който е в центъра, покрива засадата, а тук вече съвсем няма засада, но пък футболисти са спрели. Виждам, виждам. че а, тези футболисти около Марселинюв, наказателното поле на локомотив по Овдив, футболисти да. на локомотив, се обърнаха и видяха, че рефер е вдигнал. Ето, сега ще видим и от това повторение. Да, да изпряха да играят. спряха да играят, да. Да, да, така Спряха е, да е. играят. Така е, тук вече нали, това е последствие. Но е опасна атака. Опасна да атака, атака и за мен, нова, за мен така. тук трябваше да се остави. Да си остави играта да продължи. Тази атака трябваше да си остави, защото не виждам да има засада тук. Левски не искаше Георги Кабаков, но точно той свири мача на сините срещу Ботевраца. Четири ситуации сме подбрали, уважаеми зрители от стадион Георгия Спарухов, където голямата сензация стана факт и Левски загуби с 1 на 3. Дуспа за сините в 19-та минута за нарушение на Керчев срещу Аймен Белейт. <coughs> достатъчен ли е този контакт, за да бъде отсъда на Дуспа за Левски? За мен е напълно достатъчен. Ето, виждате как с едната ръка, след това и с другата, се хваща нападател. В случая той е защитник на Левски, но е нападател при статично положение. Топката е изсипана, вижте, видите, ако той беше там бил това най-вероятно е заучено положение. Той ще се стреми да избяга от защитника на Ботев Вижте къде отива топката. Точно при него. Вижте къде отива топката. Виждате ли? Това е основание на главния съдя, абсолютно по-европейски, да отсъди наказателен удар. За мен е много правилно наказателен удар. Тук. Малко по-късно обаче наказателен удар беше отсъден и в полза на гостите от Боте Враца не беше съгласен Милош Цветкович и успорваше дълго решението на Кабако в 32-та минута. За мен тази ситуация е далеч-далеч по дискусионна тони. Да, дискусионна е наистина. Защото виждаме и футболист на Боте Враца протяга ръка и той държи. Така е. Ако имало е някакво минимално избутване, не знам. З значи вижте къде отива топката обаче към футболиста на Боте Враца. Ако той не е изблъскан, защото аз казвам, че тук той е изблъскан от Цветкович, той можеше спокойно да играе с а, тази топка. Ето вижте къде отива той. Това са причините, според които главният от много на много добра позиция осъжда наказателен удар. Не толкова дали се държат двамата футболисти, но на крайното решение. Ето вижте сега къде отива топката, на къде е насочена тя, точно към футболиста на Бота и Враца. И вижте как а, тук за мен той не пада артистично футболист на Ботев. Той ще стигне до топката, ако бъде оставен от Цветкович така разсъждавам аз. Така навярно, защото за част от секундата трябва да вземе решение главния съдия. Ние знаем, че решенията се вземат много бързо. По същия начин той е разчел играта и за мен правилно, тъй като Цветкович в последния стадий изблъсква. Той е много опитен защитник. Вижда, вижда че футболистът на Ботев се може да играе и да достигне до топката. И вижте как той го, ето тук, как го изблъсква. И футболистът на Ботев се пада. Съответно, Наказателно да, нали за Боте врат, казахме, че са 100% ви Да, да, да. <съща> да, но този, този път Валерий Божинов този опроверга е... това твърдение. Продължаваме с още две <съща> засади, които а, страничните рефери вдигнаха в а, този двубой. Първата е на Станислав Костов, опасна атака на сините и според а, страничния съдя, Костов е в а, положение, на засада. Това е в 56-та минута. Има ами, ли обаче така? Ами за съжаление, това, което виждам обаче, е че асистент съдята малко беше изостанал от ситуацията тук. Ако беше на линията на нападателя Костов и на защитника, който го покреше в центъра, щеше да види, че няма никаква засада, но той беше изостанал. Вижте, че е изостанал, леко разконцентриран. Не знам коя минута е. 56-та. Е, не знам и колко е резултата. Един, но не е един. интересува резултата, добре. Един на един да е, но тук няма засада за мен на Костов. За Пак, мен тук трябваше да се остави, презастрахова се асистент Съдята и лоша позиция. Пак при един на един фамозно изпълнение на Валери Божинов, който удря града след майсторска странична ножица. Флагът отново е вдигнат. Има ли основания обаче за това? Ако приемем, че дори <сълтава> това беше гол, Значи, това, което виждам тук, пък и е другия асистент седя, <си> да. също не е в засада. Божинов не е в засада в никакъв случай. Това, ако беше гол, нали, грехота, както се казва, да си отмени такъв, такъв красив гол. А, не е засада, не е засада. И, може би, от колегата си той е усетил, че трябва да направят по една грешка, да се казва в този матч асистента. Единият я прави, другия прави. Но пак казвам, асистентите в нашето първенство трябва да бъдат по-смели, да оставят играта да продължават, да оставят нападателния футбол, защото само може да спечели футбол от това нещо. Етър бота в Пловдив, два отменени гола на гостите от Пловдив. Етър спечели този двобой с 1 на 0. Ето го, първия не е заради засада, а заради евентуално напускане на топката на игралното поле в 35-та минута. Правилно или не? <към> да, тук със сигурност няма засада. А, тук обаче трябва да си доверим на стен съдята, защото ние от тази камера, това, което виждаме, не можем да преценим на 100% дали е напуснал топката или не. Но щом асистент съдята показва, че е напуснал, аз мисля, че ни тук трябва да си доверим на стен съдята и да преценим, че тя е напуснала нещите на траекторията. Плюс това вратаря на Етър, той вдига също ръка, ако забелязвате след малко. А, той е на такава позиция, която може да провери, може да види дали топката е напуснала или не. Всъщност, след... След това. Вижте как тук вдига ръка вратаря на етар, още преди да е отбелязан гол, защото се справи и футболистите играят. След... Следващата да. ситуация е по-малко дискусионна. През второто полувреме нов гол за Ботев Пловдив. Този път дело на Стиван Петков е отменен. Отново, този път обаче заради засада. Тук мисля, че по-ясно се вижда, че. Ами, изключително правилно решение на асистент-съдята втори асистент седя на този матч. Изключително правилно решение. Смело. Засада на Стиван Петков. Не играе футболист на етър. Топката си отбива... ето, подава се от футболист на Ботев. Ето тук. Футболист на Ботев играе. След това Стиван Петков в засада. Абсолютно правилно отменен гол. Завършваме нашия преглед на ситуациите с една едно положение, спорно, на матча между Вито Шабистрици и Слави. Един на нула в полза на домакините. минута 86-та. Илян Мицански пада в наказателното поле. И това, което виждам аз сега, на, тук на след не, доста повторения, а, е, че има съприкосновение с Мецански. Ето, виждате тук. Но може би артистичното падане на Мецански... Той беше тръгнал да пада още малко преди тръгал. това. Артистичното падане на Мецански е показало на главния съдя всъщност, че той търси наказателния удар. Нали? И затова не му го дава. Най-вероятно е отсъдил неправ свободен удар. Да. Така мисля, че е. Да, защото ето виждате сега след малко 16-ти номер, как има закачане, ето, тук. Да. Ето тук виждате, но Мицански беше тръгнал предварително вече да пада. Така че е, трябваше да изчака малко повече. Господин Генов, това бяха ситуациите в да, днешната да, рубрика. Благодаря отново за гостуването и за компетентното мнение. С Антон Генов ще се видим и следващата седмица. Много наситена програма от мачове до 17 декември, уважаеми зрители. С това грешка или не за тази вечер завършва, а след рекламите предаването Спорт в обектива продължава.